По БНТ2. В края на емисията се пренасяме в друга епоха. Винтидж базар за втори път в столицата. Дрехи, аксесуари и хубава музика в стила на ранния 20 век са само част от нещата, които събраха любителите на винтидж културата и превърнаха пространството на един модерен столичен клуб в машина на времето. Още от Велияна Кашева. Ако попитате някой французин какво е винтидж, ще ви каже, че това е отлежало вино от добра реколта. От тук и идеята за винтидж културата, според която остарялото е особено ценно. Затова и винтидж базарът е базар не просто на красиви предмети, а и нещо повече. Това, което ни носи времето, към което се връщаме, основното нещо е, че ни напомня за едни човешки ценности, които много лесно забравяме, като ни емне сивото ежедневие. Те са простички. Живей тук сега, радвай се, обичай, дръж се прилично. Нашето любимо време, това е времето от 30-те и 50-те години на нашия век. 30-50, там сме ние. Около двете световни войни, тогава според нас е правена най-хубавата музика, поради проста причина, че това е била музика, която да вдигне настроението на хората и духа. Хубава музика в стил рокабили се прави и днес. Гръцката банда The Bullets дойде специално за събитието, за да заснеме видеоклип на най-новото си парче. Ние сме израснали по този начин. За нас това не е винтидж. Според мен рок-н-рол е музиката от днес и музиката на утрешния ден също, а не само на миналото. Изглеждаме старомодни, но не сме. Живеем днес и за мига. The Bullets е черешката на програмата с концерт от 21 часа. За БНТ София, Велияна Кашева.